Завършил средно образование в Професионална гимназия по икономика, професор доктор Димитър Табаков, град Сливен, с профил счетоводство и контрол. Правото го е завършил в Бургаския свободен университет в 2014 година. През 2016 година е назначен от ВСС на длъжността младши прокурор в районна прокуратура Добрич. От 2018 година на длъжността прокурор в районна прокуратура Добрич, която длъжност вземе към настоящия момент. От 2022 година със заповед на административния ръководител на районна прокуратура Добрич е определен за говорител на районна прокуратура Добрич. От 2023 година защитава научна степен доктор по наказателно право в Българския свободен университет Черномир Сокал. От 2024 година е назначен на длъжността главен асистент по наказателно право в Българския свободен университет Черномир Сокал, като води лекции по наказателно право и международно наказателно право. Негови статии са публикувани в Социално общество и право. Къде сте?